Здравейте, приятели! Вие сте с нашия вариант. Аз съм Павел Иванов. Днес е 15 април 2024 година. Ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които събираме, които подготвяме всеки ден. Съединените американски щати спряха военната помощ за Украина, за да принудят Киев към мир. Това казва Алексей Арестович, бивш съветник на канцеларията на президента на Украина. Според него за основа се предлага плана на Ердоган. Това, което правят САЩ, е пряко свързано с турския мирен план. Той не е турски, а руско-американски. Те просто поискаха от Турция да го озвучи като трета страна. Арестович смята, че спирането на военните доставки от Съединените щати в допълнение към проблемите във вътрешната политика има много ясни признаци за принуждаване на Украина да приеме този или друг подобен мирен план. Да припомним, че озвучение в медиите план Ердоган предполага замразяване на войната на сегашната фронтова линия, необвързаност на Украина и провеждане на референдуми през 2040 година за статута на присъединените към Русия територии. Путин е уведомил Международната агенция за атомна енергия за плановете на Русия за стартиране на АЕЦ Запорожие. За рестартирането му, съобщават от Wall Street Journal. През последните месеци Международната агенция е получила технически доклади от инспектори, които водят до заключението, че Русия се стреми да възобнови работата на атомната електроцентрала Запорожие още през тази година. Според осведомени източници на вестника, Руската федерация иска да постигне връщането в експлоатация на поне един от реакторите. Един от дипломатите предположи, че руснаците могат да планират пускането така, че то да съвпадне с 40-та годишнина от свързването на станцията към електрическата мрежа на Съюза на Съветските социалистически републики през декември 1984 година. След месеци на забавяне, председателя на Камарата на представителите на САЩ Майк Джонсън е готов официално да влезе в опасния дебат за помощта за Украина. Това е наистина взривоопасна тема, в която залозите са високи не само за Киев, но и за самия законодател, за самия Джонсън, пише The Hill. Според изданието, Джонсън ще влезе в законодателно минно поле и ще повдигне въпроса за чуждестранната помощ, включително финансирането на въоръжените сили на Украина още следващата седмица. Но тази инициатива може да го лиши от поста му. Консервативните републиканци вече са вбесени от желанието на Джонсън да сключи сделка за Украина. Те обещават да го отстранят от поста му, ако продължава да настоява за отпускане на пари за правителството на Зеленски, пренебрегвайки защитата на американските граници, отбелязва The Hill. В същото време, демократите настояват председателя да подложи на гласуване вече одобрен от Сената законопроект, който включва не само пари за Украина, но и хуманитарна помощ за Газа. В противен случай, демократите заплашват да саботират инициативата. Това подчертава изданието. Във Вашингтон продължават да се чудят как точно председателя ще реши тази трудна задача. Някои колеги републиканци на Джонсън призовават той да осъзнае, че каквото и да прави, законопроекта за Украина при всеки случай ще направи някого недоволен. Републиканците в САЩ свикват извънредно заседание на Камарата на представителите за разглеждане на спешна помощ за Израел след иранския въздушен удар. По-рано този въпрос беше свързан с помощта за Украина, а опитите на републиканците да отделят парите на Израел отделно от помощта за Киев срещаха съпротивата на Белия дом. Председателя на Камарата на представителите Майк Джонсън призова за демонстрация на пълната ни решимост да подкрепим нашия критично важен съюзник. Ще продължа да сътруднича с Белия дом, за да настоявам за правилен отговор. Подриването на позицията на Израел и умиротворяването на Иран от страна на администрацията на Байден допринесоха за тези ужасни събития, каза Джонсън. Очевидно, че на фона на атаката срещу Израел, за демократите в Конгреса ще бъде по-трудно да се противопоставят на републиканската идея. В същото време, ако израелската помощ в крайна сметка бъде отделена от подкрепата за Украина, за което първоначално настояваха републиканците, тогава вероятността украинския пакет да замръзне в Конгреса се засилва изключително много. Въздушната атака срещу Израел рязко изостри политическите противоречия в САЩ. Белият дом незабавно заяви на Израел, че не подкрепя никакви ответни действия, включващи нападение срещу ирански цели. Байдън
трябва да окаже натиск върху Израел. Все пак идват избори, а левите в САЩ се бунтуват. Освен това, по-нататъчната ескалация с нарастване на цените на петрола и горивата в Съединените щати ще погребе президентската кампания на Байден. Цените на бензина в САЩ вече скочиха с 10% за последния месец. По-нататъчното увеличение до 4 долара за галон и повече отново ще отприщи инфлационната спирала. Вашингтон също така много се страхува от нови атаки срещу американските бази в Азия, които не могат да бъдат добре защитени. Затова Белият дом се опитва предварително да се дистанцира от евентуалните израелски ответни мерки, въпреки че това отново подчертава степента, в която влиянието на САЩ избледнява в Близкия изток. А Тръмп обеща незабавно да осигури мир в Близкия изток, веднага, щом дойде на власт. Той е сигурен, че Байден предварително е записал обращението си за иранската атака, защото в толкова късен час Джо Байден обикновено спи. Така че Белият дом ще бърза. Стив Скалис, втория в иерархията на републиканците в Конгреса, възнамерява спешно да подложи на гласуване следващата седмица законопроект за отпускане на военна помощ за Израел. Вероятно е, че демократите ще бъдат против. Те настояват Израел за деескалация и незабавно примирие в Газа. И много от тях ще гласуват против договарянето на траншове само за Израел. Украинските лобисти изглежда вече остават на заден план. На фона на войната с Иран всички ги забравиха, както и траншовете за Киев. Стол без един крак. Конференцията за Украина без Русия е обречена на провал. Няма да е възможно да се намери мирно решение за Украина без участието на Русия, пишат журналисти от Обединените арабски емирства. И именно това е нещото, което смятат да предприемат световните лидери на предстоящата конференция в Швейцария. Събитието заплашва да се превърне в театър на абсурда. От 80 до 100 държави планират да вземат участие в конференцията, но без присъствието на Русия това събитие не е нищо повече от стол без един крак. Мария Захарова заяви, че по този начин американските демократи искат да потвърдят, че техният проект Украина все още мърда. Но Владимир Зеленски се надява, че Русия ще успее да бъде принудена да приеме точно неговата формула за мир. Въпреки това, според автора на статията, единствената цел на такава мирна конференция е тя да се превърне във форум на агресивната русофобия. Дроновете в Украина парализираха бойното поле и за двете страни и направиха практически невъзможно Киев да си върне каквито и да било територии, за това пишат във Вашингтон Пост. В съчетание с широките минни полета и недостига на боеприпаси и войници, безпилотните самолети сега правят на практика невъзможно Украина да си върне части от територията, така както направи през 2022 година, смята вестника. Някои украински военни твърдят, че без боеприпаси въпросът няма да бъде за запазването на територия, а за загубата им. Ако не получим достатъчно боеприпаси, ще загубим тази война, казва Денис, командир на безпилотния летателен апарат от украинската 45-та бригада. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодарим ви за тази поредна среща с нашия вариант и другата гледна точка. Пожелавам ви успешен, ползотворен и устремен ден!